Здравейте, човеци! Тук ви показвам една композиция, маслена, ферментирала, което съм нарекал крем за брада, но крем за брада е условно наименование, защото аз имам брада, например жените и децата, за които основно първоначално нямат брада. Но аз обичам да се направя така нежни структури, за да може да се регенерира кожата, брадата, косата, веждите и въобще кожата на лицето, челото, носа и всички други места, които в момента са доста агресивно нападнати от аерозолно разпрашаване, на както го наричат глупаците, кондензационни следи на самолетите, а всъщност това са отрови, които са химически, бактериологически, тежки метали, бари, оксиди на металите и много други неща, за които влизате в интернет и четете, шашкате са, че са големи конспирации. След това се оказва, че даже и половината от нещата, които съдържат вътре, не са обявени. Примерно и фосген има, също което няма антидот, но в малки дози го пускат и с него се предизвикат различни халюцинации, сънища и каколещини. Но да не говорим за тези конспирации, защото конспирации няма, всичко е истина. Така, това нещо действа, защото в него има НАТО ферменти, НАТО бацил, който защитава кожата от всякакви външни агресивни компоненти, включително и от тежки метали, които успява да ги разгради, заедно с другите архея компоненти, които ги има в смоли и соли, които съм добавил вътре, включително и морски ферменти има, и почвени ферменти и всякакви други. Често съм обяснявал, сега даже ми е досадно да говоря такива неща, за които съм барбарал поне 5 години. Така, новите елементи в това нещо е, че има камала на прах, което е едно растение, използва се и за боисване на коса, и като противоглисно, паразитогонно, така че не само паразити ще гони различните оси, пчели и генно модифицирани инсекти, които щъка около нас, и голяма част от сърбежите се получават от тяхни ухапвания, ларви, различни карчета и други гадинки. Другото, което добавих, е кана. Махагонова, зелена кана, която придава един такъв тъмен до черен цвят. Цветът тук е много интересен, червеникаво кафяв става. Мисля, че този цвят ще се върже на абсолютно всички бради, коси и така нататък. Вежди, косъмчета по носа. Така, нека да го отворя тук, да видим дали ще шупне. Охо, доста яко шупти. Има се налягане. Така, все още няма балончета тук вътре. Да видя. Ароматът е много добър, защото добавих натурална ванилия, добавих табако масло. Така, другото, което има вътре, има конопче от тези конопчета, които не се продават официално. Идеално е за кожата, за брадата, за косата, за нервната система, когато се намажете по челото и ви стяга шапката и ви хапи кучето, помага. Така има и беладон, разбира се, която примахва атропиновите химически структури, които попадат върху кожата. Има и тютюница. Тютюница също. В него никотина действа и успокояващо, и подмладяващо, и антираково, и слънцезащитно, насекомо, инсектогонно. Това са по-важните компоненти, които ги има. Разбира се, има и други неща. Сещам се сега за тройчатка комплекса, който е зелен орех, сладък пилен, карамфил. Аз го разширявам още с канела, добавям понякога индийско орехче и други такива ароматни билки, които действат и антипаразитно, и като репелент, защото това нещо е добре да бъде и репелент, за да може тези опасни насекоми, които пренасят лайнска болест, малария. Това са двете основни композиции вирусни, които нападат тялото ни, малария и лайнска болест и различни тяхни модификации. По-нататък ще се появят еболи, антракси и така нататък, трябва да бъде подготвени. Тук са добавени много мощни такива средства, включително и лека катранова структура, хлоеново катранче има. Всъщност много неща има. На дъното, не знам, тук дали ще мога да го дигна, не се случвало се да се изплъзне по някаква буркана, така едва го хващам, да идем път даже се чупи. На дъното има по-тежки фракции, по-тежки масла, глини, соли, мумия,
и други такива интересни неща. Тъй като съм го правил основно за себе си, тук съм вложил всичко от много други кремове. Всичко най-добро. От НАТО крема има, от млечно киселите кремове има, кефирана закваска има, НАТО от сварено сено също, дива ферментация. Няколко вида лактолимонади, които постепенно се изпаряват. Има ултра тиреака, който е за подмлаждане, за подмлаждане, но много странен такъв изказ. Подмладяване там има над 200 различни структури, билки, соли и така нататък, т.е. много неща има, който е спиртен, има и неспиртен, има и блатна субстанция, която е много интересна. Донесохме блатна почва, аз я храня и се е получило на истинско тежко блато. Какво още? Разбира се, там добавил съм и среброто, дежурното сребро, разтворено в малко йод. Малко метилена маслина има. Малко, всъщност може и да е много, но тъй като тук е много силна тази структура, то става прозрачно. Тоест, няма как да бъде в синия си вид. Мисля, че има и няколко милиграмчета добавено кристал виолетово или, както се казва по-народно, опиоктанин, който действа антивирусно, антигъбно. Чудесно действа. Така, ароматите ви казах. Ванилия. Всъщност сега покрай аромати се сещам, че вътре има и тамян. Тамян, борови връхчета, роза мисля, че съм добавил. Яко е. Сега с думи няма как да ви обясня тази картинка. Трябва да се го питали. Така, този урок не е урок по продажба, защото това е малко количество. Едва ли ще го направя втори път. Тук да има за 20 на човека от моите, за да се го взема. И края. Приключва матча. 10 бурканчета най-вероятно ще запазя за себе си, защото колкото повече зрее, след половина година ще бъде супер, след една година ще бъде топ. Основно съм го направил за мен. И този принцип тук, който ви показвам, е не за да се хваля, не да злорадствам, че чеп за зеле не става от вас, а за да може вие този принцип, който го показвам тук, обединен с други неща, базови, как се заквасва масло, как се върта с електромагнитна бъркалка, как се измерва това чудо с pH метър, с ОРП метър, колко захари вътре, дали трябва да има захар, тук има захар, има и манов мед има малко и от гроздови семки. Не от гроздови семки, от гроздовите семки е друго. От магарешки будил. Сега магарешки будил и бял трън, тук напоследък доста се бъркат тези понятия. Едното е чернодробно, другото е за сърце. Но има ги. Вътре женско били бях добавил. Много съставки, дори не се играе да ги пишат, че са 70 плюс или 80 плюс, като под 70 плюс са по-скоро 140. Затова не мога да ги помня всичките, но имам много хубави билки, благодаря ви, вие ми ги изпращате редовно, дори ми подбирате такива, които трябват. Единственото, което ми липсва, защото вече имам от саликорнията, т.е. солената йодна тревичка, която расте. Всъщност ето как изглежда саликорния, аз съм се малко съм си посял тук, храня канарчето с нея. И тук съм изложил морска пясък, малко почва и от време на време слагам случица, да се чувства малко по-така по-морски, извън морето. Та саликорния вече е единствено, ми трябва барберинчето, този алкалоид хубав забранен, което го има в киселия трън. И тогава вече почти целият цикъл ще го затворя с алкалоиди полезни. Така, може би ми липсват някои там от специалната салвия, някои от Южна Америка, някои от Африка също. Така, не ми достигат, но не може всичко да се сложи, така че основно тук боравя с наши суровини, наши алкалоиди, примерно сладкия пилен, един от най-силните алкалоиди. Това е. Приятели, направил съм го за вас, за да ви обучавам и като предимно всъщност за мен, а след това за да ви демонстрирам какво вътре има вложено. Това е.